исканията ни са от държавния бюджет да бъдат отпуснати допълнителни средства, така че дружеството от градския транспорт, не само в София, да имат възможност да посрещнат увеличените си разходи, разходи за горива основно и пропуснати приходи, които са следствие от пандемията, защото знаете, че градските транспорти не спряха работа, но много по-малко хора ползваха градски транспорт, когато бяха наложени сериозните ограничения на движението и работата в България. Това доведе до намалени приходи. От друга страна, миналата година значително се увеличи цената на газа. Увеличението продължи и с започването на войната в Украйна. Това означава, че някой трябва да поеме тези увеличени разходи на предприятията. И това може да бъде само държавния бюджет. Ами, правителството преди малко излезе с своите антикризисни мерки, като част от тях обхваща точно горивата. Само че вече има натрупани задължения до момента в размер на 55 милиона лева само от трите дружества в София. А столичния градски транспорт обслужва над 1 милион души. Това, което знаем и това, което говорим от началото на годината е, че са нужни 178 милиона на трите дружества от столична община. Преди около месец правихме конференция, в която представяхме финансовите резултати и на дружествата от Плевен, Варна и Бургас. Единственото дружество, което се справеше що-годе добре, което означава в рамките на нормалното от преди пандемията, беше варненското такова, тъй като то беше съкратило една немалка част от работещите в дружеството и по този начин беше ограничило разходите. Мисля, че това не е добър подход за управление на градски транспорт, който трябва да очакваме не да се запази, а да се разшири. Следващата стъпка е подготовка и осъществяване на стачни действия, което означава не на жълтите павета да се съберат няколко хиляди човека, а всичките тези хора да си бъдат по транспортните средства и цялото движение да бъде блокирано. Тогава ще видят управляващите какво означава парализа на движението в столицата. Исканията са ни изключително прости и много лесни за изпълнение. Искаме актуализация на бюджета, която предстои, така, че да отговори на нуждите на компаниите от обществения транспорт в София и в страната. Компаниите, които осъществяват услугата обществена транспорт в градовете и в междуселищата. Това е ангажимент на всяко ръководство, на държава, на общини. Това е право за българските граждани и не случайно има и европейски регламент, който указва, че този транспорт, тази услуга трябва да бъде подкрепена. Факта е, че транспорта трябва да бъде подкрепен. Факта е, че има регламент 1370, който казва, че държавата, заедно с общините, местната и националната власт трябва да се погрижат за този вид услуга. И факта е, че към този момент държавата продължава да не дава сериозна финансова подкрепа, за да могат дружествата наистина да оцелеят, а да не ги поставяме на колене. Колко средства са нужни за София и колко за градовете останалите? В момента, след новите цени на горивата, нови разчети не сме предоставили. Разчетите, които предоставихме към края на годината, и наша работа не е да правим разчети, защото ние не сме експерти, ще дадеме възможността и ще предоставим това, с което ние разполагаме. Ние сме синдикати. Ние не искаме транспортната услуга да си влошава качеството, не искаме да бъдат намалявани разписания, не искаме по време на нормалния период работен и учебен за децата да се преминава на летни разписания. Намаляването на разписания означава загуба на работни места, увеличаване на разстоянията на интервалите, по-лоша услуга за гражданите. Естествено, когато хората не са доволни, цялата агресия отива върху водачите, върху хората, които осъществяват тази услуга. Така че ние искаме да се погрижиме за работното място на нашите хора, които представляваме, и естествено всеки един заинтересован да поеме своята част от отговорността, защото, както пише и на нашите плакати, тук нашият обществен транспорт е общо задължение. Пътниците редовно да заплащат билетите си,
водачите, сервиза да пуснат автобуси и превозни средства, които са достатъчно, са добри, изрядни, комфортни за гражданите. И естествено общината и общините и държавата да подкрепят, защото тази услуга не може и е доказано, че не може да бъде осъществявана само на бизнес основа и да се издържа само от билетите и картите от пътниците. Това е факт в цяла Европа и за това има и такъв документ.